Ще ви покажа нов модел, който имаме в нашия онлайн магазин видеонаблюдение. Този модел е с предимство, че освен 2,4 ГГц може да работи и на 5G рутери. Така че клиенти, които си търсят такъв тип камери, това е модела. Сега ще го отворим, за да го разгледаме. Вътре получавате ръководство на български език, как да инсталирате. Имате си тапички, които са за водоустойчивия кабел. Имате си адаптерче за контакта. И разбира се, самата камерка и крепежните елементи, които също са включени, за да може да монтирате стойката, която може да бъде поставена или на таван така, отгоре има дупчици, или на стената също има отвори. Сега ще ви покажа двете антенки. Тук стойката може да се върти, като пристигне при вас и обърната наобратно, трябва да си я оправите вие. След това ще завъртите и ще може да си качите антенките нагоре. Отдолният обектив се върти, така не е хубаво вие да правите. Може да го управлявате през приложението I Can See, което е с ето това лого. Приложение, което лично нашия магазин приоритизира. И следователно самата камера. Това отпред се маха с людичката. Имате си тук диодчета, които позволяват да имате цветно-нощно виждане. Какво точно представлява този обектив? Той стои напред, неподвижен. Има си диоди, които да осветява, но не засича движение. Само ето този отдолу, който се върти по този начин, може и да следи движение, засича движение и може следователно да търси обекта и да го следи. Имате си двупосочно аудио, през което ще може да чувате и да говорите. LAN връзка, която е затворена в момента. През този кабел може да си сложите на кабел да ви върви интернета, освен на Wi-Fi. Както казах, работи и с 5G този модел. Мога да ви изброя няколко плюса. Водоустойчив модел, може да го сложите отвън. Другия плюс е, че следи движение и се върти. Изпраща ви нотификация на телефона при движение. Има си звукова аларма, която вие може да настроите и чрез ваш глас. Например, ако засече движение и си запишете звук, който се записва на приложението, виждам те, махни се от тук и през камерата ще се чува вашия глас при такава ситуация, като може да настроите аларма, която да бъде само определени дни или определени часове. Ако живеете в къщата и сте по цял ден там, или пък примерно в офиса, през деня тази камера няма да ви изпраща нотификации, а ще ви изпраща само нощно време. Това се настройва чрез приложението и задавате аларма само от 20 до 00 часа и следващата аларма за следващия ден ще си я направите от 00 до 8 часа сутринта и така само нощно време ще имате аларма. Има много възможности. Приложението ги дава. Ето тук ви е слота за карта и ресет бутончето. Може да направите така, че камерата да има аларма само в определена зона. Пускате я, визуализира ви се на екрана, задавате само определен периметър, в който да вижда и само тогава ще ви изпраща аларма. Подходящо е за хора, които имат домашни любимци, които се разхождат ниско, за да не ги засича. Това е модела. Ако имате въпроси, може, разбира се, да ни пишете. Оставям линк най-отдолу в публикацията, за да си разгледате всичко останало към моделчето.